Вие сте с европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Силата на Европа е в традициите. На нашия континент се пазят и предават от поколение на поколение уменията на майстори, създали най-изящни произведения на изкуството. Векове наред те продължават да създават стъкло от Мурано, да тъкат най-финния вълнен туит от Донегал, да изработват вече 250 години порцелана на Лимож. Европейският съюз осъзнава магнетичната сила на занаятите и следващите години ще вложи много средства, за да подпомага фабрики с дълголетни традиции. Всеки неповторим продукт е залог за икономически напредък. Да пази, но да се променя. Това е сложната задача на Европа. Днес ще ви разкажем как го правят майсторите на струнни инструменти в Казанлък, които са се учили от виртуозните лютиери в Кремона, дали на света цигулките Страдивариус. Китарата за мен е всичко. Тя е лек за болката и всичките проблеми. Сега съм 8-ми клас и свиря вече почти 7 години. Всеки ден свиря по около 3 часа. Много трудно мога да си представя ден без китара. Моята китара за мен е най-красивата от всички китари. Знам, че моята китара е направена с много любов. Добрият инструмент се прави с любов, като китарата на Алекс, която е произведена в единствената фабрика за струнни музикални инструменти в България. Именно в Казанлък се раждат едни от най-звучните китари и цигулки. Традиция, която в долината на розите и тракийските царе пазят вече близо 1 век. Това е един изключителен занаят, който се опитаме да поддържаме жив вече толкова много години. Най-много произвеждаме класически китари, металострунни китари, катауей, хибридни инструменти, основно китари и по-малко щрайхови инструменти, тъй като това е наистина малка част от нашето производство, по-скоро бутикова част, имиджова, и продължаваме да го поддържаме по някакъв начин с един реверанс към миналото, защото там е тръгнала фабриката, от цигулката, от мандолината. Основателя на фабриката е казанлъчен Димитър Георгиев, който започнал своя трудов път като чирак в една от множеството оръжейни работилници в нашия град. Димитър Георгиев попада на фронтовете на Първата световна война и се ужасява, виждайки собственото си творение до какво довежда, до много смърт, до бедствия за хората. По някакъв начин намира утеха в мандолината, която случайно му попада, и започва да ремонтира, започва да се учи да свири на нея. И връщайки се в България, съвсем естествено идва у него желанието да започне да прави музикални инструменти, а не оръжие. Димитър Георгиев учи занаята в Германия и през 1924 година, заедно с двамата си братя, откриват своето малко лютиерско ателие в Казанлък. Започват да разработват свои модели мандолини, а по-късно и китари. И само след 5 години работилничката прераства в фабрика. Вече правят и цигулки, произвеждат и първия контрабас в България. Занаячийския дух бавно, но сигурно обхваща града и в местната художествена гимназия откриват първата паралелка по лютиерство в България. Паралелките по лютиерство може би повече от 35 години, както ги има. Първоначално моя баща е започнал да преподава там. Преди 6-7 години започнах да работя и аз. Преди да стана преподавател, аз самия се обучавах в град Кремона, Италия, където е едно от малкото училища по лютиерство в Европа. Изключително трудно се предава този занаят по простата причина, че има много детайли, които трябва да бъдат изучени на учениците. Се мъча да предам желанието за работа и
да намират удовлетвореност от това, което правят. Имат възможността да идват и да работят във фабриката. Работейки тук, те много лесно, бързо се сблъскват веднага с това, какви са изискванията на музикантите. Най-важно е да получим една естествена жила. Етапа, на който сме, изваждане на жили. Това е изключително полезно за тях, както и това, че виждат, че хора на по-голяма възраст от тях имат същото желание да предадат знанията си на някой от следващите поколения. Традицията, която се предава, по този начин няма да спре никога. В Европа абсолютно по същия начин старите майстори предават знанията си и уменията, които са натрупали с годините на по-младите, с цел този занаят да бъде запазен много дълго време. В много от фабриките в Европа се работи изцяло с машини. Тук голяма част от процесите се извършват и ръчно. Тази ръчна работа води до едно допълнително доизпипване на всеки един детайл. Най-скъпите инструменти ги правя аз почти на 80%, като за колегите остава само лакирани и опъване на струните. Една хубава скъпа китара, може би около месец отнема да се направи от А до Я. Най-важното за един инструмент е качеството на дървото. Най-вече гледам първо шарката на дървото да изглежда добре. Капака е едно от най-важните неща в китарата и самото ребряне, което дава различен звук. Именно различния ярък звук на инструментите, които се правят тук, помага на предприятието бавно, но сигурно да стъпи на международните пазари и да покаже, че с традиционно за региона производство може да се развива модерен европейски бизнес. Почти покриваме всички континенти, но основните ни пазари са в Европа и в Северна Америка. Това, което сме произвели през последните години е средно около 12-13 хиляди инструмента годишно. Към момента в фабриката работят 115 човека. Производството ни е доста прашно, доста шумно, така че търсим варианти това нещо да бъде подобрено. И с помощта на Европа правят много в тази посока. Монтират аспирационна система в предприятието, осигуряват работно облекло и лични предпазни средства за служителите. С финансиране от кохезионните фондове сега изграждат и климатични камери, които значително ще подобрят технологичния процес. По европроект ще санират и производствените сгради. От всички програми, помощта, която е дошла от Европа, е над половин милион лева. Пари, които наистина са помогнали много за развитието на фирмата като на модерно предприятие. COVID-кризата хвана абсолютно всички неподготвени, защото беше нещо абсолютно ново и различно, което се случва и абсолютно предизвикателство. В началото беше изключително трудно, защото изведнъж поръчките ни спряха. След първите няколко месеци програмата от държавата и Европа, всъщност 60-40, ни помогна много да пристъпиме напред и да нямаме финансови затруднения. И в последствие, след няколко месеца, хората се обърнаха към свиренето на музикални инструменти, включително и китари, които ние правим. Така че изведнъж поръчките ни и бизнеса ни имаше огромен бум. В момента правя 4/4 цигулка с цяло дъно, които са малко по-висок клас. Ведно с сестра ми работим 21 години във фирмата. Вече го приемам и като творчество. Цялата тази операция, влагам и душата си вътре. Аз съм с огромен ентусиазъм за това какъв е нашия бизнес, какво правиме, това, че е нещо семейно, това, че има реално семейства, които работят в тази фабрика от много години, поколения. И в крайна сметка това, за което работим, е да радваме хората с един продукт, който е хубав, който е с добро качество и който доставя някаква радост и музика на света. Признание получават и от редица родни и чужди музикални звезди. Правят инструменти по поръчка за Gypsy Kings, както и за трио Колпакови, които години наред са неизменна част от турнетата на Мадона.
Усещането е страхотно, чувайки как звучи инструмента, който си изработил. Наистина в ръцете на добри музиканти си е едно приятно изживяване. Или пък дори в ръцете на млади таланти. Как да запаля искра в ледено сърце, как да запазя това, което бях за теб. Не искам да крия себе си. С моята китара се надявам някой ден да свиря с големи изпълнители на голяма сцена. Чувствам се много щастлив, като съм с китарата. Традиция и много работа, това е тайната на фабриката, за да се запази още 100 години, най-малко. Следващият път ще ви покажем как малкото шведско градче Ескилстуна влезе в книгата за рекордите на Гинес, защото не изхвърля нищо, а направи първия в света мол за употребявани вещи. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.